Здравейте, пимпари! Днешното видео е за хората, които си търсят нова машинка за 800-900 лева диапазона. Това е нашето предложение с изцяло нови части за 850 лева, като само видеокартата е употребявана. Колега, махни капака да го покажем и отвътре. Ето така изглеждат предните вентилатори, а така изглежда отвътре. Имаме RGB вентилатори, RGB памет и видеокартата свети. Като характеристики имаме MSI дъно A520M, процесора е Ryzen 3 4100, паметта е Corsair Vengeance 16 ГБ на 3600 МHz, диска е ADATA 512 Gen 4 NVMe, видеокартата е 1660 Super на Asus. Захранването е Deepcool 500 W и кутията е Cougar. Ако искате да прочетете всички характеристики на машинката, можете да посетите нашия сайт, където е описана в подробности.